Здравейте и добре дошли в новият ни влог. Ще ви направим част от нашата почивка в Парга, едно изключително красиво и живописно градче в Гърция, точно над Йонийско море. Уникално красиво е, тъй като има смесица и от море, и от планина. Всъщност ние сме от вчера в Гърция, понеже тръгнахме от София, решихме да направим една транзитна нощувка в Верия. Това е едно малко градче, намиращо се на около 20 км от Солун. Понеже по мапса го даваше 700 км от София до Парга и с чакането на граница изчислихме, че 10 часа път няма смисъл да се блъскаме. Да, беше много такова симпатично градче, имаше къде да се разходим, хапнахме много вкусно. Но противно на очакванията, минахме на границата за не повече от 5 минути. И дори не слязахме от колата. Една жена само ни погледна картата през прозореца и така, давайте. Да, и това беше. И все пак направихме обаче така иначе тази нощувка. И за още 3 часа пристигнахме преди малко в Парга. Накрая на видеото ще ви сложим и хотелчето от Верия, плюс това ще обобщим за цени и всичко друго. А сега мислим да продължим с един рум тур на уникалната ни стая. Намираме се в 4-звезден хотел на първа линия с гледка към един от най-известните плажове тук, Валтус. На третия етаж сме, делукс стая. Гледката е уникална. Сега ще видите. Тюркоазена вода, много красиво. За хората, които ни гледат по-отдавна, знаят, че винаги по традиция аз правя рум-тур на стаите, където отсядаме. Така, започваме с банята. Много е готина, на мен лично много ми харесва. И чисто, че скоро е правен ремонт. Да, чистичка, топ. Доста добре има и сешоар, душ кабина. Много добре. Ела, сега да ви покажа голямото легло. Аз много държа да има хубави големи легла. Топ-топ! Много е бенкичко. Има един минус, ако трябва да съм честен, че не е цял матрак. Аз съм малко разделен, но това не е проблем. И е много светла стаята. Най-хубавото. Ела само. Имам и туалетка. Уникално. А най-хубавото. Най-най-хубавото. Гледката ни към Валтус Бич. Топ. Намираме се на третият етаж. Една от най-хубавите стаи, каза жената, която има в хотела. И само погледнете. Ето долу е плажът, където след малко отиваме. Имаме и гледка към крепостта, Венецианският замък, който ще посетим и него следващите дни. А също така и зад него, от тази страна, се намира също много хубав площ, на който се очертава да отидем. Много, много, много красиво. Имаме и масичка с столчета. На която гоше сутрин ще се подготвя за държавните си спици. И така. Това е за моментът от нас. Сега ние бързо-бързо слагаме паските. И отиваме да плажим. Ето го и пътя към плажа. А това там горе е нашият хотел. Общо взето на около 10 на минутки по надолнището. И се озоваваме долу на пясък. Ето, намерихме си чадърче с шезлонзи. Точно с гледка към крепостта. И фрапенца си взехме. Шезлонзи са по 10 евро и са дори по-евтини от сезон. Сега се опъваме и цял ден ще прекараме ето тук. Та на време и за обяд, дойдохме тук на едно ресторанче точно до плажа. Аз си взех една юнийска салата. Вижте по какъв интересен начин ми донесеха зехчина и балсамикото. А горе си взе един много добре изглеждащ турбин. Тъпо и плажа. Оправихме се сега с плажа, починахме си 2-3 часа и отиваме на разходка в централната част и по крайбрежната да видим дали ще има красив залив. И да хапнем.
Намираме се в момента на крайбрежната уличка и съм много впечатлени колко е красиво. Навсякъде е украсено с много цветя, пълно е с кафета, заведения, такива типични градски таверни. Сега търсим къде да хапнем. Да. И има много българи. И уникално красив залез. Бахлас. Избрахме с това местенце на крайбрежното да ядем. Обаче има много хора и опашка. Но нещата са страхотни, храната изглежда превъзходно, цените са приемливи. Дори от толкова чакане вече сме се събрали какво ще хапваме. И сме приятели с човечеца. Така че време и сядаме. Ето и скромната ни поръчка. Наблегнахме на морските дарове. Вижте октохода колко добре изглежда. Това какво беше, Лови? Това са скариди саганаки, с фета сирене. Огромна порция морски дарове микс. А това е перфектно изглеждащ лаврак. Не знам дали ще може да изядем всичко. Да го изядем. Тъкмо се нахранихме и седнахме малко тук на крайбрежно да се насладим отзад на светлинките и хора. На по-вкусно място не сме яли. Беше просто уникално. Ни Италия, ни никъде в това ресторан, че наистина всичко беше уникално. Скаридите бяха по-и толкова без да преувеличавам. Най-вкусното саганаки, което сме яли, гръцката салата, всичко беше много, много вкусно. Така че ако идвате насам, задължително лазите да хапите, Бахлас май се казваш. И да допълня, октопода просто се топеше в устата. Уникален. Дали сме в Балчик октопод, но няма нищо общо. Не. И сега ще разтъпчем малко храната. В момента е супер оживено, хората излязоха. През деня беше много горещо, нямаше толкова. Да, ми през деня към 33-34 градуса и повечето хора плажуват или се почиват. Но сега много се оживи. И се разходим. Първо място се обисваме. Не палачинка май ми се еде, ама да не се изхвърлям толкова. Тук ще сме 8 дни, така че. Добро утро, вече от следващия ден. За днес планът ни е да посетим един друг много красив плаж тук. Казва се Лихнус, също е много известен като вчерашния Валтус. Обаче се намира на около 2 км от парка, може да се стигне с кола или пеша за 2 часа, но ние избрахме най-интересният начин с водно такси. Хващаш се тук от пристанището, малка лодчета. Да, 12 евро е двупосочния билет на човек, на около 20 на минутки е пътя с лодката и имаме и фиксирано време за връщане 2 или в 5 часа. Най-вероятно ще е 5 часа. Може да се учиш на всеки кръгъл час. Да. Това е планът. Отиваме да релаксваме. Ето го и пристанището. От тази будка се купуват билетчетата. А лодката ще ни очаква ето там в края. Качваме се. Лихнус. Yeah, thank you. Оп. Айде, натовариха ни на лодката и е сега потегляме. Стигнахме! Даже виждам и какво ще правим след малко. Любимото ни водно колело от Италия. Вау! Ето и ценичката за 4 шезлонгите.
Ето го и обяда. Отново сме на гръцка салата. Вижте гръцката мусака колко добре изглежда. А Гошо е заложил на гирусче. Типичният гръцки гирус. Със и порционите са огромни. А това са калмарчета и тарама, без които никой не минава. И отзад се вижда морето. Тук плажа не е спята, като много ситни камъчета, които не се усещат изобщо. Много са мънички и не полепват. Много е приятно и красиво. Хайде отново на водното колело с парзалка. Сте гледали влогът ни от Италия, там също си бяхме взели и супер много се забавлявахме. И сега няма как да не повторим. Ооо, голям кейф! Тук има и някакви хора с парзалка. Аз там не се пристраших. Имаме ето там на залистито. Вижте планината колко е красиво. Викито е мъничка и на ние дадоха жилетка. Какво направи, бе? Плуваш ли? Еми, що си зекате гадно? Но вижте колко е красиво и водата е два цвята. Прилива някакво. Ето я и лодката ни занавръща, точно където ни остави, ни чака в 5 часа. Как си? Теглеме на обратно, беше много хубаво. Запътили сме се към таверна Андреас, харесахме се в TripAdvisor, имаше много високи оценки, много положителни мнения и сега отиваме да пробваме храната. Точно на 3 минути от хотела ни. Да видим сега дали ще останем отсоловани. Дадаха ни и супер маса с уникална гледка и то към нашия хотел. Ето там. Изглежда, че далеч на всъщност нямаше и 5 минути. Определено нацелихме мястото. Храната изглежда божествено. Това е огромна салата, а това е фета с меч и сусам. И скаритки саганаки. Любимото. Добро утро! Днес решихме да разнообразим закуската и кафето в хотела с едно много приятно кафенце, което се харесахме в предните дни. Намира се точно под крепостта, която и нея ще разгледаме после. И от тук се вижда целия град, уникално красиво, тъй като в момента се намираме на най-високата точка в града. Само дето е 10 часа и кафето все още не е отворило, което е много странно. Тук обикновено не се дава много зроб. Да, всичко отваря доста по-късно, но се пати кафе и сега ще ви покажем колко от много месеца. Ето го входа. Вижте само как е украсено навсякъде с такива розови цветеница. А ето тук надолу са масичките. Казва се Кастро. Викито избира масичка, ние сме първите клиенти. Добре, сядаме.
Ето е масичката. Да, много е хубаво. Перфектното кофе. Всеки ден мога да спия кафето с такава гледка. Вече сме на Венецианската крепост. Това е и символа на града Парга. Намира се на най-високата точка, построена през 15 век. Също така и няма входна такса. Може би за това и не е поддържано тук. Трябва да се изглежда. Изключително впечатление сме от Парга, много очарователно, живописно малко градче. Някак си създава много приятно усещане, защото е разположено така амфитеатрално над морето и е още по-красиво. Тук на Венецианската крепост за сега ни е място фаворит. Просто гледкица да. Спираща дъха. За останалата част от деня плана е следния. Сега ще обядваме някъде, малко ще си починем и след това тръгваме за Сивота, понеже аз участвам в няколко фейсбук групи и там хората... Да, подготвил съм се. И там хората пишиха, че просто залезите в Сивота са уникални, така че няма как да ги изпуснем. А, съответно и там някъде ще вечерим, нали? Намерим ли си ресторан? Всичко е готово. Значи хора, хотелчето ни се намира на страхотно място. Да, гледката е уникална, всичко топ, обаче централната част на града, магазинчетата, ресторантите и пристанището се намират долу. И има един участък, примерно от 80, 100, 150 метра, ето така се слиза надолу. Надолу е лесно. Добре, ама разделение на жегата. Да, и сега сме много смели, сега слизаме, обаче след 2 часа, като се хапнем и се връщаме наобратно. Да, много е интересно да се разгледа, да се види, да си купиш нещо, обаче после качването е мръсно кардио. Ама няма как, не може само да едем. Човека магнит. Избираш ли за колекцията? Не, по-скоро искам маска, за да може ако утре един пак да се гмуркаме, да виждам. Да, вчера на Лихнос имаше уникални рибки и то много, много големи. Айде, честито. Утре ще се гмуркаме. Дали ще си смешен с нея? Хора, изкарахме късмет. Това е нашото ресторанче Бахус, където онзи ден вечеряхме. Много се надявахме да работи и сега ще седим тук. Да, сега ще обядваме тук и имаха страхотни скариджи саганаки. Ето и какво си избрахме. Октопод на грил, тъй като миналия път беше много вкусен. Обичайната гръцка салата. Пиквички по-гръцки и на Гоши любимите скариди саганаки. Онзи ден много ги хареса. Поправихме се вече и сме се запътили към едно курортно селце тук наблизо, Сивота. По-рано ви казахме, че тази вечер ще отидем на разходка, евентуално да вечеряме. Доста е известно, няма как да минем без да го посетим. Чакам само Гоши. 20 минути. Се разправя с новата си маска. Тренираш за утре ли? Обаче си прицаках, понеже трябваше да скупа майки на Охил. И в момента като чим произнеса, за да му гледа от човек. Много е красиво и много спокойно.
Ето тук сядаме да хапваме. Точно на пристанището. Запазихме си масичка с гледка към яхтите. Вижте колко подобаващо завършва деня ни с една уникална вечеря. Нещата изглеждат повече от добре. И гледката ни отзад е страхотна. Виждат се яхтичките, залеза. Всичко е супер. Ей така хора, продължение на историята. Днес нали си купих маска. Сега си взех и шнорхел, плюс обувки. Тъй като... Розови. Да, тъй като повечето плажове тук са каманисти, с такива малки камъчета. И има такива специални обувки. Страхотна си. Тук мислим да приключим с този влог. Разбира се, ще направим и втора част от почивката ни тук в Гърция, защото иначе ще стане един доста дълъг клип. Много ще се радвам да се абонирате за каналът ни, за да получите известие при всяко следващо наше видео. Да ударите един палец нагоре и да ни оставите коментар. И не изпускайте втора част, тъй като там ще посочим кое колко ни е излязло, ще ви кажем за нощувките, за храната, за да може да имате горе-долу някаква представа колко парички ви било едно такова приключение. Да, също така, ако имате някакви въпроси, свързани с пътуването, хотел, храна, всичко, което би ви интересувало, питайте долу в коментарите и следващото видео ще отговорим и на вашите въпроси. Благодарим, че изгледахте сега. Поздрави от нас и очаквайте съвсем скоро следващия влог. До скоро!